Добре дошли във втори епизод от поредицата. Все още се надявам, че не сте давали пари за скъпи курсове, защото тук ще разгледаме всичко за трейдинга, от самата нула до това да изкараме някакви пари от него. Днес ще разгледаме платформата TradingView, а тя е изключително важна, защото ще си прикарваме над 90% от времето именно там. Първо ще си отговорим на няколко въпроса, а после скачаме в платформата, за да я разгледаме. Какво е TradingView? Това е най-мощната веб-базирана платформа за анализ на финансовите пазари в света. Софтуер, който ни свързва директно с данни от световните борси. Това е напълно вярно, там има всякакви доставчици на данни, но за това малко по-късно. Втори въпрос: за какво използваме TradingView? Това е мястото, където правим техническия си анализ. Технически анализ е именно анализа, който правим на графиките и следим цената на къде върви. Фундаменталният анализ е другия вид анализ, той е базиран на новини, но за това също ще говорим по-късно. Това е място, където правим техническия си анализ. Следим графиките на различни инструменти, отбелязваме важни зони и използваме индикатори, които ни помагат да разберем движението на пазара. Точно така в TradingView ще следим различни инструменти и тяхното движение. И направо скачаме в апликацията. Не искам да се страхувате от всичко това, което виждате. Най-вероятно, вашия TradingView ще изглежда малко по-различно, защото моя съм го пипнал доста. Но спокойно ще го нагласим да има почти същия облик или да си го модифицирате както вие желаете. Сега ще ви запозная с 5 неща, които смятам, че са много важни да ги запомните още от началото, а после ще преминем през абсолютно всичко в апликацията. Първото нещо, което трябва да научим, е как се добавя инструмент и къде стоят те. Те стоят в горния десен ъгъл. Най-вероятно ще имате някакви инструменти тук, но аз ги изтрих, за да ги добавим заедно. Ще добавим от плюсчето тук горе. Искаме да добавим NASDAQ и злато. Това са основните инструменти, които ще търгуваме. Най-отляво виждаме различни инструменти, а отдясно различни доставчици на данни. TradingView взимат данни от различни места. Някои са борси, а други брокери. Борсите са платени, но са най-точни, докато брокерите са безплатни. Примерно IC Markets е брокер и може да наблюдавате златото оттам безплатно. Лично аз си плащам данните, така че ще добавим от COMEX. Следващо нещо, което търсим, е NASDAQ. Мисля, че за хората с безплатни данни трябва да го потърсите като US Tech 100 от IC Markets. Това съм го ползвал дълго време, така че мисля, че ще сте окей и вие като начинаещи. Вече сме добавили двата си инструмента и те идват тук в списъка ни. Тук може да добавяте различни инструменти и да ги следите как се представят. Просто за пример ще ви покажа един от моите табове, където съм си ги разделил на Forex, технологични. Този таб може да се модифицира напълно както на вас ви е удобно. Второ нещо, което трябва да запомним, са времевите рамки. Те ще са тук горе в ляво. Много е вероятно вие да имате само една. Това е защото от падащото меню тук аз съм си ги добавил в любими с звездичката. Добавил съм си минутка, 5, 10, 15, 30 час, 4 часа ден и седмична. Каква е идеята на тези времеви рамки? Когато изберем ден, всеки кендъл, независимо от цвета му и посоката, показва един ден. Когато е 4 часа, всеки кендъл показва 4 часово движение. Както виждаме, този кендъл ще затвори след час и 25 минути. Дневният кендъл остава 12 часа 25 минути. Едночасов, още 25 минути до затварянето. 5-минутен, това ни дава възможност да виждаме пазара в различни времеви рамки, за да може да определим на къде би било следващото движение. Ако помните, в миналия епизод говорихме за swing трейдинг. Ако си swing трейдър, най-вероятно ще използваш повече дневната 4 часа и едночасовата графика. И най-вероятно твоите входове ще са на дневна 4 часа или 1 час. А ако си скалпер, най-вероятно ще стоиш на едната минутка или дори още по-малко ще стоиш на някакви тикове. Ако си интрадей трейдер, най-вероятно използваш 5-минутната, 15-минутната и едночасовата, за да виждаш голямата картинка, а именно на къде е тръгнала цената. И следващо нещо, което е много важно да разберем и запомним, са индикаторите. Те са тук горе. И има безброй индикатори, ако почнем да търсим. Но да кажем, че за примера ще използваме Moving Averages. Обикновено те идват горе в ляво или долу в ляво. Индикаторите могат да бъдат настройвани. Примерно това EMA 9, т.е. средната цена за последните 9 кендала на даден таймфрейм. Като EMA дава повече сила на последните кендали.
а не толкова на средната. Но да, смисълът е същия. Да кажем, че искаме последните 200 кендала. И виждаме, че синята линия сега се премести с средна цена на последните 200 кендала, като последните кендали са по-голяма сила. За индикатори ще говорим по-късно, не е важно това да го запомните сега. Идеята е, че индикаторите може да ги променяме, да ги нагласяме и да си слагаме собствени настройки. Ако искаме дори, може да сменим и цвета на индикатора. Да го направим червен. Индикаторите се примахват от тук. Следващо нещо, което искам да ви покажа е Replay бутона. За жалост, той е само на платената версия, но мисля, че си струва да ви го покажа, защото на мен ми е бил много полезен. Той се намира точно тук горе. Когато го изберем, може да връщаме във времето, когато си изберем на какъвто таймфрейм искаме. Защо го използваме? Ами да тестваме дадени стратегии, да видим как се е развил деня, без ние да знаем какво се е случило, дали всъщност ще спечелим или загубим. Ако сте си харесали някаква стратегия и искате да я тествате, ето това е начинът. И последното нещо, което искам да видим преди да погледнем цялата апликация, са настройките. При тях се стига от тук горе вдясно или десен бутон Settings. Сега това са моите настройки, вие напълно може да ги копирате и TradingView ще изглежда по абсолютно същият начин. Ще мина през всичките, за да ги видите. Няма да навлизам в големи обяснения кое какво е по-отделно, защото ще си го оставя вие да си ги разгледате. След като разгледахме тези 5 важни неща, искам сега да минем през абсолютно всичко, минавайки от ляво надясно. Това, което използвам аз, не е веб версията, а е свалена апликация. Вие също може да го направите. Горе ще имате различни прозорци, в които може да отваряте различни инструменти, за да ги сменяте и следите по-лесно. След това, търсачката, от тук също може да търсим различни инструменти. Както казахме, тук са времевите рамки, може да си добавяте и примахвате. Следващото са видът на кендалите. Аз стоя с моите нормални кендали, но тук може да се променят по всякакви различни начини. След това са индикаторите, за които говорихме. Тук има да си добавяте аларми, но сега ще ви покажа още по-лесен начин. Примерно искаме да получим нотификация на телефона, на компютъра ни, така нататък, когато цената дойде тук. Цъкаме плюсчето Add Alert и готово. Алармата е поставена. Следващо нещо е Replay бутона, за който говорихме. Тук е назад и напред. Тук са различните лейаути, които имате. Може да си поиграете и да си направите колкото искате лейаута и да изглеждат както искате. Търсачка, настройки, голям екран, снимка на екрана. Това го ползвам често, защото споделям снимки в социалните мрежи. От тук може да търгуваме през TradingView, но не ви съветвам, защото търгуваме през платформи като MetaTrader 5, MetaTrader 4, CTrader. Ако ви е интересно да направя видео и за това, пишете в коментарите, ще направя видео. Следващо, както говорихме, тук беше нашият watchlist или всички набелязани инструменти. Тук са ни всички аларми, тук са ни всички дръскотини, които сме си правили, чертежи, ще излизат точно тук. По-надолу имаме чат, който никога не съм ползвал. Цялата долна страна ще ви остава вие да си разгледате, няма нищо фатално, което пропускаме. Тук вдолу дясно ви е времевата зона. Аз съм в Англия, така че съм в английско време, най-вероятно вие ще сте по-българско. Много хора си го настърват по американско време. Това тук долу няма да го имате, защото аз съм си го направил и ще ви покажа как. От тук може да търсите бързо някоя дата, ако искате да отидете там, или да погледнете на един ден, 5 дена, един месец. По-нагоре тук имаме кошче, за да изтриваме неща. Тук може да скриваме и показваме какво сме рисували. Може да заключваме нарисуваните неща. Това е магнит, който ни залепя, да кажем, че искаме да нарисувам нещо и магнита ще ме залепи на тази точка. Ако го махна, той няма да ме залепи автоматично, а ще трябва да си намеря къде точно се намира. От тук може да приближаваме, от тук може да даваме назад, тук имаме замерене, тук може да добавяме имотиконки, тук да добавяме текст, от тук може да си рисуваме и то не само рисуваме, а може да рисуваме по съвсем различни начини и още какви ли не формички. От тук има различни неща, които трябва да си ги разгледате и съответно да ползвате тези, които ви трябва. Тук други неща, които от тази секция нищо не ползвам. Тук други неща, ползвам Fibonacci и тук всякакви линейки, канали и така нататък,
които ще ги използваме и ще се учим на тях, когато почнем да търгуваме. Мисля, че покрихме почти всичко от платформата. Ако нещо не ви е ясно, винаги може да пишете в коментарите, с радост ще ви отговоря. А ако ли не, заповядайте на моите лайв сесии, наблюдавайте кога съм лайв, елате и питайте. Благодаря ви, че гледахте до тук. Ако ви е харесало това видео, оставете един лайк, subscribe и до следващия път.